Puśćmy tę bułgarską poetkę. A wiesz, żeśmy to już w lutym puszczali. Po końcu lutego. Nie szkodzi. Dobrze. Puszczymy jeszcze raz. Proszę bardzo. Słuchajcie, moment, bo to jest tak. Mówi człowiek o Polakach, mówi Bułgarka, która, Polska daleko od Bułgarii, mówi pięknie, ku naszej przestrodze i na nasze ocknienie. Паметници на Степан Бандера, да прославяш ОУН и УПА, нали, тези нацистски организации в Украина. Тези хора, които се гордеят с това, че са избили не десетки, не стотици, хиляди евреи, поляци, руснаци. Аз се чудя как полското общество понася и търпи всички тези благи отношения с Украина. Че бандеровците са ги клали като животни, са ги клали поляците. Те са избили десетки хиляди поляци. В един момент, когато, мисля, Ющенко беше президент, той обяви Степан Бандера за национален герой 2014. Цивилизования Запад въоръжава Украина. От 2014 предоставят натовските страни разузнавателни данни. От 2014 там бъка от натовски военни съветници. Въпросните институти, тъй наречени, те инспирираха, организираха, финансираха всички цветни революции. Самата Виктория Нуланд, госпожа Корабейка, таз красавица, тя каза директно, на прав текст, каза, Съединените щати платиха за Майдана $5 милиарда.